Знаете ли, че всеки притежава потенциал да се излекува? И този потенциал е свързан с ставащото в тялото на клетъчно равнище. Книгата Клетъчно пробуждане представя подход, чрез който можете да пробудите своите клетки и да се хармонизирате с универсалната мъдрост. Авторката Барбара Рем винаги е вярвала, че свързването на индивида с собствената му вътрешна мъдрост е единственият истински път към постигане на щастието. В клетъчно пробуждане Барбара съветва своите читатели да поемат отговорност за собствения си живот, за да се радват на здраве, щастие и свобода. А също така дава стратегия как всеки може да осъществи връзка с универсалната енергия и да задълбочи своята връзка с истинската си същност. Клетъчно пробуждане има за цел да помогне на своите читатели да станат още по-силни и здрави и предлага уникален подход, който води към излекуване на тялото.